на гайдарско насвирване 2016, село Гела, да поздравя един от най-изтъкнатите родовски гайдари, един от основателите на оркестър Стока Гайде, отдадения на родовския фолклор изпълнител с хубав празник. Вие навършвате 80 години тази есен. От сърце ви пожелавам със здравия ви родов корен, с любовта ви към родната планина, с възхищението и силното чувство към родовските песни и сверни и този най-български инструмент каба гайдата още много пъти да повдигате слънцето нагоре, да разпуквате небето с вашите мелодии. Бъдете жив и здрав 100 години, носете със своята гайда неземната красота на родовския фолклор и я показвайте на целия свят. Гайдари като вас са пример и вдъхновение за младите. Благодарим ви, обичаме ви, на много е лета. Да живее! Да е жив и здрав човек. Браво, нека да го аплодираме още веднъж. А сега ще дам думата на госпожа Венера Ръчкова, която ще даде наградата на фирма Бродика ООД, бродирана риза за Костадин Герджиков. Уважаеми жители на село Гела, уважаеми гости, добре дошли на територията на село Гела и на община Смолян. Аз искам да ви благодаря за това, че вие поддържате родопското дразновение. Във всяка една къща да свири гайда, на Родопа планина да се чува гласа на Орфей. Поддържайте тези културни наследства, които сме наследили. Искам да ви пожелая весел празник на всички вас. Бъдете живи и здрави, не забравяйте родопските традиции и продължавайте със същия дух. На много е лета. Поздрави специални и от кмета на община Смолян, господин Николай Мелемов. Искам да връча наградата за участие в гайдарско насвирване на Костадин Герджиков, извинявайте. Хайде, не ви ли хареса? Хайде, давайте! Следващата награда, която госпожа Ръчкова ще връчи, е награда Атанас Славчев "Уикенд за двама" в хотел Калина, село Широка лъка. За Атанас Пеев! Наско, къде си? Айде, Насе, ма бягай! Ще изтървеш наградата "Уикенд за двама". И сега искам да дам думата на председателят на нашето жури, Милчо Василев, за награждаване на нашите участници от втора група и трета група. Благодаря много. Преди да обявим резултати, знам всички ги очаквате, искам да поканя моите колеги, без които тези награди не биха могли да се осъществят. Котито Илчев, доена! Тодор Кайков, преподавател по гайда, и Щелян Недялчев, преподавател по гайда в Национално училище за фолклорно изкуство. Искам да ви кажа, уважаеми приятели, че наградите, които сега ще обявим, са бяха абсолютно единодушие, за което говори, че вече ние в тези години сме си изпектили критериите. Това 14-то издание, винаги така искам да казвам по 2-3 изречения. Впечатлението и по една-две препоръки за следващата година. Тази година впечатлението ме е окончателно и запечатано за винаги. Още от първа възрастна група се показва, че каба-гайдарското изпълнителско изкуство е в живо и това се продължава и се развива с стремоглаво напред. И за това не случайно и неговата заслуга има Костадин Илчев, който готви тези деца. Определено ви казвам. Някой спомена днес
Петю Янев спомена, че някои от тези деца не бяха родени още когато започнахме гайдарското лансиране. Тогава какво да говорим? Представете ли си какво ще бъде в следващите години? Нещо повече. Все повече и повече гайдарска кабагайда се налага в национален мащаб. Вие виждате колко всеки един от тях се стреми в импровизацията, за да покаже себе си, да покаже своя майсторлък. Но никога не трябва да забравяте, това е препоръката, че все пак тя е родопска гайда, че не трябва да, независимо от всички импровизации, от всички техники, ние не трябва да забравяме и родопски изпълнителски стил. Това е препоръката за следващата година. А няма какво да говорят за втора и трета възрастова група. Благодаря ви, уважаеми приятели, уважаеми изпълнители. Страхотни сте. Докато ви има вас, ще има България, ще има това непреходно българско изкуство. Да живее България. И сега вада това притча, аз мислих да си го сложа в задния джоб. Аз бях го сложил, а тук ме видяха и няма как да го скрия. Затова позволете ви да почна да връчвам наградите. На първа възрастова група вече се връчиха наградите, сега следват за втора и трета възрастова група. За това ще ми помага моята колежка Илияна. Така, започваме във втора възрастова група с трета награда е Момчил Величков. Момчил Величков. Факт е, че ги няма, значи говоря, че не сме се наговорили, не така. Момчил, няма да го чакаме. За втора, разбира се. А той човек е изненадал за наградата. Сега, понеже не си е събракал усията да му давам ли награда? Журито е щедро, както винаги. Те са бабаджанка, след това вика част. Чакайте ли, не съм казал. Във втора възрастова група още една трета награда за Стефан Боркочински. Стефан! Тук ли? Хайде, Стефче, хайде, бързо, бързо! Гледайте, ще ми здрав да си. Следващия път още по-голяма награда. И още в тази възрастова група още една трета награда за Александър Ружинов. Отиваме нагоре. За втората награда. Тя е една, за разлика от третата награда, и тя е за Станимир Валентинов. И сега отиваме към първата награда в тази възрастова група. Във втора възрастова група първа награда за Йордан Топалов. Вашите аплодисменти напълно ви удовлетворяват, защото правилно сме оценили. Ами сега какво ще кажете за още една първа награда? Може ли само да прекъсна за мъничко, много се извинявам, една спешна ситуация. Две близначки, Дария и Надя, търсят мама, изгубили са се, мама Вили. Така че мама Вили, ако случайно търси двете си близначки, да знае, че те някъде тук плачат. Извинявам се. Правилно, правилно. Но няма къде се загубят. Надявам се, тук ще се намерят. Тук не е като на запад да се крадат деца. Няма се. Така, продължаваме ли? Още една първа награда във втора възрастова група за Никола Андонов. И сега отиваме в майсторската група. В трета възрастова група вие бяхте свидетели за първи път, колеги, приятели, съборяни и така нататък. За първи път от 14 години направихме 3 тура. Но страшно бяхме затруднени. Вашите аплодисменти сега ще решат дали ние правилно сме решили. Трета възрастова група, трета награда за Красимир Василев. Така една награда. Сериозна работа. Кмета
каза повече пари не даваме, зато и така. Втора награда в трета възрастна група за Николай Балабанов.